А тук милениум се променя и изменение на времето на детей сигнала нараства до глас. Така разлика. Но често се греши. И така, представянето на функционалната зависимост на сигнала, представянето на функционалната зависимост на сигнала е неговия математически модел. Поставянето на функционалната зависимост на сигнала е неговия математически модел. Нашата задача е да бъде заложен графично представен сигнал. Това очаквам да не. Нашата задача ще бъде при графично представен сигнал или неговата стилограма да можем да го опишем. Колко представлява стилограма? От остилоскоп. Браво се! Това беше наблюдавано на остилоскопа. Доколкото не се дава да е относително на релевантната координата, а по-скупата е каква е по-скупата? Това е пица. Вертикалата на остилоскопа какво наблюдава? Звучим за поколенията на така ще се помоля. Цяло пред камерата не става. Добре, като малко ще забравиш, че тя има. Той ще свърши батерията. След 56 минути. Имаш време да покажеш възможност. Тихо. Какво прави? Лъжат! Елате. Достатъчно ми ще ви казвам, че въпросът е да не би да играете, защото колегата създател непрекъснато наблюдава. Един ще издани нещата. И бърка с едната ръка, къде се трябва. Но не се сърди, човече. Така, сега ми запишете видови сигнали. Сега запишете видови сигнали. Не видях преди път да се притесняш от камерата, млади ти се заскоро за мен. Аз съм А си гледай го това, че си не мога да го прави. Кой ти го е пратил, бе? Тъпата Надя ли, бе? Ей, Надю! Тя ти го прати, бе? Не знам. Кай път ми страх с това, бе. И ми вика, майна, че не съм можел да му направя суплекс. Аз ме стана жал за него, майна, не му направих суплекс. Щях му скърши кръв. А къде ти любов, кажи си на мървията си. А телефона му? Телефона му за малко ми отиди... Чай сега, слушаме. Контуки ме веднъж. Те биват периодични. Да. Батирите. Так ви се малки усилкости. Като вод на недоверие. Сигналите се разпространяват. Говорим основно за радиосигнали, за ледини, за сигнали съобщенията и за сигнали комуникации. Се разпространяват за примитивни могат да бъдат. Казвам, маркирам въпроса.